Така, приятели, здравейте, днеска пак сме с епизода на Писалът, но днес ще рисуваме покемон. Добре. Днеска ще рисуваме, както казах, покемон. Ще съм направим нещо така. Къде отиваме? Опа, не. Така. В предишния клип рисувахме... Чакайте, това май е ново. Това е ново пък. Този път на него ще рисуваме. Какво е? Така, не може малко така. Е по-голям искаме. Кой пък? Къде е гумичката? Ето е гумичката. Не да се рисуваме на нашето ни. Така. Не е по-добре. Ето описка. Така. Тук само за сега. Така. Окей, хора. Да. Вижте, пък правихме тъсканика. И сега ще направим така. Ще махнем. И те махнем готово. Така, хора. Почваме с черни. Почвате 3 отгоре. Така. След това едно така. 2 надолу. Тук останаха 3. Така малко кучката. Оп, така. Трябва да са 2. Тук едно. И после още 3. Така. 1 и 2. Едно. Така. Оп, така. Тук ще направим, тук трябва да се образува Т. Ще видите. Така. Тук през 2 има едно. Така. Това е долу-горе ръчичката. Тук ще направим така. Окей, тук става така. Тук пълно също самите надолу. Така. След това идваме тук 4. Доколкото аз знам. Така. 3 ще тръгнем нагоре, дано да стане. Така ще бъде. И едно тук. Тук ще има едно. Няма как иначе да стане. Така. Четири нагоре. 1, 2, 3, 4. Още едно право. Да, още едно право. Така. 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 Чакайте, тук направихме една грешка. Бързо се работа с математика. Така. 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 И тук трябва да бъде тъй доколкото аз. Така, да, така ще бъде. Така, опа.
Знаете, че не говоря, просто се концентрирам да не сгреша. Така. Да нагоре, едно ще бъде ей така. Това е горяща опашка. Ако знаете кой е покемон, що аз не съм играл или с покемони, ще допнете. Така. Пак 3. Така. Идва едно. Така. Така. Две тука. Опа, първишка. Така, така. Добре. За сега това е готово. Сега почваме да рисуваме. Така, вземем оранжеви цвет. Чекай, първо с жълтото ще почваме. Така. Така. Нали, така, окей. Така ще направим тук малко жълтичко. Така, окей, сега ще червеното. Тъй по-малко времето ни е по-лесно, ама повече ще подходим с бялото. Опа. Това е бяло. Всъщност по-бялото ще го цътя. Черничко. Оп, готово. Червеничко сега ни трябва. Така. Така мисля, че вече няма смисъл да слагам линейка в това, защото може да се върнете после. Оп, чакай, около такова ще направим. Така. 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 Тук е на бирчето, че не трябва. Така. Стана. Сега оранжевото. И вече всичко е оранжево. Ще я забра окото. Така. Опа, тук черното. Така. Опа. Що е много беше? Така. Стига. Така. Ще е готов. И след цената естествено ще е готов. Така. Така. Може да видите тук покемона. Ще да покажа. Тук покемона е както винаги цъкаме Saves и to your gallery. Така. Това. Даме и галерии. И ето го. Хубаво много да се изучи. И така хора. Надявам се този клип да ви е харесал. Ние бяхме Funny Videos и... Опа. И чао, до нови срещи!